Нещо наистина мощно пристига в PounceBet. Мартин и Мини са тук. Играеш за Астън Мартин DB Hicks 707 и Мини Countryman. Точно така. В рамките на новата ни голяма кампания играеш за 2 награди. За впечатляващия Астън Мартин DB Hicks 707 и за страхотен Мини Countryman. Специалната ни игра те очаква в Pounce Loyalty, лоялната програма на PounceBet, която превръща играта ти в шанс да спечелиш наистина уникални награди. Ако си Platinum, Diamond или VIP, играеш за Астън Мартин DB Hicks 707, като едно участие е на стойност 5000 точки. Играчите от Бронз, Силвър и Голд пък събират участие за Мини Countryman, като всяко участие е на стойност 1000 точки. И да не забравяме, ако вдигнеш нивото си по време на кампанията, участваш и за двете коли – Мартин и Мини, в една кампания. Включи се още сега на сайта и в апа ни.